Чакай, удари, си имаме свини. Айде, бе! Лична карта имаш ли ти? Не. И какъв си ти, бе? Букук! А? Нямам. Как се казваш, бе? Как се казваш? Нямам. Дай лична карта. Имаш ли голям Нямам. това бе? Как да нямаш такъв документ, имаш ли по тебе? Нямам. На кой се води името това бе? Добре, бате. Ела, Айде, бе. търси някой си Да покажа. ви снимаме. Красавци! И качиме малко да им вият свинете. Айде! Какви пациенти, бе? Това са буклуци, какви пациенти? Това са пълни буклуци, гледай! Гледай ги двамата. Буклуци! Ага, буклуци мръсни. Аз съм без книжка, колата няма документ. Тя так, кола не е моя. Няма значение, на мен ще ми пише Ама, както. но нека ти пишат, тя... Ама тя няма документи.